Казвам се Халиме Исмаил Кръла, на 15 години съм. Това е родното ми село, намира се в подножието на Стара планина. Учил в професионална гимназия по туризъм професор д-р Асен Златаров, град Бургас. Професия готвач, дуално обучение по българо-швейцарски проект Домино. Една от многото ми мечти е да стана професионален готвач и да си имам свое заведение, където да предлагам вкусна и добре изглеждаща храна. Искам да предлагам само най-доброто от световната кулинария. Представям си, че заведението ми се намира на брега на морето, окъпано със светлина и топли бели цветове. И само сините столове да напомнят за красивата клетка навън. Клиентите ми да се чувстват удобно и да успяват да релаксират след забързаното ежедневие. Качеството на обслужване и на приготвената храна да бъде високо и да остави хубави спомени. Харесвам различни видове храна от всяка кухня – италианска, френска, швейцарска, българска, турска. Абсолютно всяка кухня ме вдъхновява да опитам да приготвя известни рецепти. Все пак трябва да се експериментира понякога. Меню, с което искам да впечатля моите клиенти, е пролетна салата капрезе с белени домати, моцарела, листни зеленчуци и босилек, филе от лаврак с бадемова коричка и императорски ориз в пармезанова кошничка с аспержи и авокадо, тирамису с бейлис и горски плодове. Мечтите се сбъдват, когато силно ги желаеш.